За втора поредна година миряни посрещнаха заедно Гергьов ден в село Докатичево. Църквата от 17 век носи името на Свети Георги, а реставрацията й продължава с доброволен труд на жители на община Симитли. Организаторите се подготвяха да посрещнат гостите на празника. Най-нетърпеливите изкараха няколко вечери на палатки в красивата местност около храма. Намираме се в село Докатичево, Църкварска махала на църквището Свети Георги. Това е най-стария храм в нашата община. От 21-ва година насам започнахме да пак да го възобновяваме и да правиме курбани. Сега тая година за първи път ще правиме по стар български обичай, като хората ще бъдат облечени в носи, печено агне в дупка. Имаме Гергьов денска люлка, която е окичена с зелено и цветя. Хората ще бъдат по поляните на шарни черки, както са били едно време. Тази година направихме палатков лагер, който беше страхотно. Започнахме още от вчера, защото тази година Великден и Гергьов ден са заедно. Това са едни от най-светлите празници. Това е започването на пролетта, живота. Това е едно ново начало за всяка една година. Овчарите изкарват на този ден на колесе първото гергьовденско ягне, първото мляко се подхвасва и това са овчарите дигат стадата за планините. Както строителите потеглят за странство, да, така е било на времето, са строили. И Димитров ден, това нещо приключва и те се прибират по домовете. От вчера насам и Великден доведе още повече гости в иначе обезлюденото планинско село. Поляните в местността около църквата бяха изпълнени с хора, насядали върху черги и рогоски. Домакините на празника приготвиха храната по стари местни рецепти, а младите гледаха с интерес и желание да запомнят технологията за приготвяне от миналите времена. Двойният празник бе изпълнен с добро настроение, а танците и хората бяха неизменна част от веселбата, която продължи до късни часове.